днешния видеоклип ще ви покажем как можем да чистим, регулираме и синхронизираме карбуратори в Honda Transalp 650 в домашните условия. Заповядайте! И както ви казах, това са домашни условия, затова според мен, какво искам да кажа, според мен е най-хубаво, ако искаме много добре да почистим такъв карбуратор, трябва да имаме ультразвукова вана, това се нарича, така как сега и на тази снимка, която ще ви покажа. Но аз, за съжаление, нямам. Такава мивка позволява да изчистим наистина много качествено, много хубаво, но ние ще правим това в домашни условия, което означава, че можем да използваме, например, компресор, който имат доста хора. Ако нямаме, можем да си ходим да почистим малко някакви елементи на бензиностанция даже. И аз купих също и един такъв шпрей клинер за карбуратори. Дали? Струваше, не помня точно колко, защото беше миналата година, мисля, че 6 или 8 лева и наистина доста добре почисти мой карбуратор в другия ми мотор. Почистих по този начин с този шпрей и след това ходихме в Грузия и върнахме се, обиколих там Турция, 7000 км направихме и нищо не стана лошо, нищо лошо не се получи, така че наистина може и достатъчно. Малко, значи, важно с този шпрей почистим всички елементи, след малко ще ви покажа по какъв начин, но това са неща, с които трябва да се подготвим. Мисля, че за безопасност важно също и да имаме очила, защото наистина този шпрей е много силен, ако падне капка в око, но не е много приятно, така че насърчавам да сте подготвени. Окей, сега за разглобяване какви ключове инструменти ще ни трябва. По принцип, това как да го извадим, какви ключове, мисля, че всички ще се справите без проблем. Да го извадим това карбуратора, може, ако ще е нещо трудно, после ще покаже. Но за неща, които искам да кажа, само, например, за само разглобяване за карбуратора, ще ви покажа първа отвертка. Обикновена отвертка, така с най-ефтини, които можем навсякъде да купим. По принцип, тази отвертка не е подходяща. Защо? Изглежда по принцип еднакво, дали? Тази и тази. Но каква е разлика? Това е от тези обикновени Philips стандарт, който ще ни чупи нашите винтове от карбуратора. Нашите карбуратори, защото заради това, че са вече стари японски машини, тогава са под друг стандарт на винтове направени и тази отвертка е с стандарта JIS, значи Japanese Industrial Standard. Това нещо различно и ако ще използваме тези отвертки, тази отвертка, тогава няма да развалим нашите болтове, което е важно, защото ако ще ги развалим, как да го развиеш после. Тази отвертка може не е лесно да се купи в България. Аз я поръчах от AliExpress, ако добре помням, или от Amazon. 15 паунта, целият комплект 4 бройки струваше, но наистина заслужава и така. Насърчавам ви да се подготвите с поне тази отвертка. Другото нещо, което ще подготвим, е как да почистваме самия карбуратор. Добре, и последно нещо с тези необикновени, които би било хубаво да имаме, може една такава трибичка. Най-хубаво е прозрачна, затова подготвих такава, още за да е по-лесно, защото трябва да проверим ниво на попладъка, дали? Ако правилно казвам думичката. Но за това трябва да видим какво е ниво и това ще е необходимо. Добре, и още второто нещо важно, преди да свалим самия резервуар, може важно да откачим тук, дали? Защото това показва нивото на горивото и също с клещи трябва да откачим от тук. Не се вижда.
След малко ще ви покажа. И точно трябва тук да откачим и отдолу също има един маркуч, който също трябва да го свалим. Това са тези три елемента. No i добре, важно също е да свалим този въздушен филтър. И по принцип разбира се, че може така, когато искаме да го свалим, той не слиза. Тук още има неща, които го държат. Нали, също тези маркучи трябва да откачим. И отдолу има другите. Добре, и преди да свалим тази пластмасова част от филтъра, тук може няма да се вижда, но тези елементи и там има една шайба също, значи болчето, който трябва да отвиваме това преди да свалим тази кутийка. Да, и вече сме тук, свалихме вече тази кутийка. И какво трябва да се направи сега? Разбира се, че трябва да откачим всички елементи, тези маркучи, които са свързани с двигателя и карбуратора, дали? Да не са заедно, трябва да си ги откачи всички. И също тук има още от самия цилиндър помежду цилиндър, сега. Дали? Също помежду цилиндър, а карбуратора, това, което го държи всъщност. Тук трябва да отвиваме. И разбира се, че, може това преди не казах, всички тези елементи правим от двете страни. Тук отвиваме и другия карбуратор от друга страна също. И за него става дума, дали? И последното нещо, което трябва да свалим преди да извадим карбуратори, са тези жила, дали те са закачени до карбуратора. Те са два, разбира се. Трябва да ги извадим тук. И как да направим това по-лесно? Аз винаги си това отвивам първо, дали? И тогава излиза по-лесно. Да, може относно карбуратори, разбира се, още как да ги извадим, защото те по приятелски начин, разбира се, че след години няма да излезнат и не е много лесно да ги извадим, така че какво аз лично правя? Казах ви, че тези метални неща трябва да отвием, дали? Са две. Една е отдолу и тук се вижда втора отгоре. Аз отвивам само една, тази, която е по-близо до цилиндър. Защото като става дума за два карбуратора, два заедно трудно да ги извадим, така че аз малко прискам го с такъв силикон, който за верига става. И тогава изваждам една страна. Дали? Като извадим един карбуратор, например дясен, този ляв по-лесно се изважда. Окей, извадихме вече карбуратори, така изглежда това. Доста са мръсни. Направих, мисля, че около 6-7 хиляди километра. Може не се нуждаеха още за почистване, но като се извади, изглежда нещо друго, дали? Това, което важно може даже да знаем и да си запишем, има три винта, които са важни. Първо е този, дали? Когато карбуратора е сложен, това се получава отдолу, по принцип. Да. От така се получи. Че ще е отдолу. И какво искам да кажа? Този винт е за синхронизиране на карбуратори. Сега в момента даже няма нужда да ги разглобяваме на две части, дали? Защото няма да ги слагаме в тази звукова мивка. Можем да го разглобяваме дясно-ляво, просто без да го развиваме, но после тук точно синхронизираме карбуратори, за да работят два еднакво. Но това, което трябва да помним и което трябва да си запишем, са тези винтове, които тук може слабичко да се вижда от тая страна под. Да, тук
от тази страна и това, дали, от друга страна. Какво е това? Това са винтове за обороти в двигателя. И обикновено би трябвало да е така, че според книга Сервни стига, стандартно е 2,5 оборота. Дали? Значи завиваме максимално и отвиваме 2 оборота и половина. Това е стандарт. Но на практика никога не е така, защото е 2 и там 2 и нещо, или почти 3. Така че, какво аз направих? Тук с един маркер направих си топка. Дали? И просто преброявам колко оборота са сега при мене. Например, тук е повече от 2,5. Дали? Почти бих казал 3. От друга страна е 2 и нещо летичко. Така че това трябва да запомните. Хубаво да си запишем дясен, ляв карбуратор, колко оборота имахме. Защото ако няма да сменяваме вътре тези елементи, а оставим само, почистим ги оставим тези дюзите, тогава най-вероятно това няма да се промени и ако още нямаме опит в регулиране на карбуратора, по-хубаво, после когато го скобяваме, да го направим по същия начин. Тук помним да броим обороти. Аз вече направих това, знам колко е при мене. 2,75 да кажем.
И това е също важно да го извадим. Окей, сега разглобено е вече и така започваме с втория карбуратор. По принцип, както тук, важно да извадим всичките елементи. No добре, сега може... сега се вижда какво се получава. Така че вече тази мембрана е счупена на две места. Но за съжаление вижда се, че това вече е от старостта. Миналата година, когато почиствах, нямаше това, но на няколко места. Така че това е вече стара мембрана, която стана суха така и просто заради това е счупена. Трябва да сменим тази мембрана. Сега още веднъж проверих тази първа, който ако така по-внимателно погледам, така също малко на едно-две места видях. Но така че, за съжаление, ще трябва да се смени. Тук може същото, само едно. Но за съжаление ще трябва да се смени тази мембрана. Така че, също ще ви покажа как трябва да си смени тези мембрани. Добре, според мен за сега достатъчно. Сега можем да започнем да го чистим. И както казах, използваме първоначално този спрей и просто важно да прискаме всичките отвори, които се намират. Аз също, заради това, че тази мембрана се спука, имам повече време, така че докато ще пристигне мембраната, аз ще го малко напръскам, ще почистя всички елементи, с компресор още малко с въздуха ще почистим го и после, разбира се, сглобяваме. Така че след вашия видеоклип ще ви покажа как се сглобява това и също, разбира се, как можем да сменим тези мембрани, дали когато са спукани, защото само този елемент се сменява. Така, заповядайте към следващия видеоклип. Ако ви харесал този видеоклип, оставете лайк и абонирайте се. Чао!